скъпи приятели на мартиничките! Днес ще ви покажа един много интересен начин как да си направим тези шарени мартинички топки. Какво ще ни е необходимо? Една чаша, прежда, ножица, нещо за измерване и непременно картон. На картинката се вижда една полуокръжност, която съм начертала с помощта на тази чаша. Втора окръжност начертавам с помощта на стотинка. Отдолу съм оставила разстояние около 1 см. Сега си оформям краищата и два отвора, които ще ни трябват за застопоряване на конеца. Така, моделчето ми е готово. Дооформям го в средата, за да ми излиза преждата. Като централна връзка използвам ластик. Вие може да използвате и прежда, ако нямате, но с ластик става топчето по-здраво. За да стане моя помпон пухкав и красив, навивам някъде около 4 пъти. Отляво надясно се брои един път. След като привърша с бялата прежда, отрязвам краищата и ги завързвам лекичко, за да ми е по-лесно при по-нататъчната работа. И започвам по същия начин с червения конец. И така, привърших с червената прежда, завързвам двата края и отрязвам от единия край ластичето. Издърпвам лекичко и го завързвам здраво. Прикрепям си свързващата връзка и така предстои най-приятната част – изрязване на преждата по средата. За целта използвам малка остра ножичка, моята е за ногти, понеже с нея по-лесно минавам в средата. Защото преждата е много стегната и е трудно с голяма ножица. Отрязана е преждата до края и издърпвам картончето внимателно. Топчетата е готова и изглежда много добре. Започвам с правенето на втората топчица. Тук постъпвам по огледален начин. Започвам с червената прежда и след това навивам бялата.
Мартиничката ми е готова. Остава да направя една филма. С редуването на бяло и червено може да се измислят и други интересни модели. Скъпи приятели, надявам се видеото да ви е харесало. Много ще се радвам, ако станете мои абонати. До нови срещи и бъдете такива, каквито сте. Обичам.